Здравейте, машинки! Здравейте, продължаваме с нашата поредица Паранормално. Сега ще ви представим страховити истории от България, част 3, тъй като ви харесаха явно много част 1 и част 2. Ако сте ги пропуснали след края на клипа, може да отидете да ги видите. Интересното, че едната история, която ще ви разкажем, точно локацията, на която са се случили нещата, ние сме изкарали още миналата година за поредицата Мистериозни нощи. Ако не знаете каква е тя, също може да я видите горе вдясно. Стига толкова празни приказки и да продължаваме напред. Странни случки са записани в затънтеното родопско село Кремене. Населението напуснало селото през средата на 90-те години. В момента са останали много малко възрастни хора, като средната възраст е над 70. Няколко баби отказали да заминат с децата си към по-големите градове. Продължават да обработват нивите с картофи по същия примитивен начин. Баба Елена, която винаги носила черна забрадка, прекопавала страковете, когато усетила, че някой дърпа в устата. Обърнало се, обаче никой около нея нямало. Продължила да се труди, но тези дърпания продължили. Затова решила да се направи малко почивка, като седнала под ореха. Развързала хляба, който носила със себе си, отчупила залък и тъкмо да го сложи в устата си и видяла пред нея да седи фигура с 3 очи и без нос. Жената се прекръстила 3 пъти, но съществото не помръдвало. Гледало е така около 5 минути, след което изчезнало. Тръгнала да бяга към селото и срещнала нейна приятелка Зейнеп. Разказала и какво е видяла, а тя се подиграла с нея и казала, че малко е подранила с ракията. Елена я скастрила набързо и се прибрала от дома. На следващата сутрин Зейнеп, докато доила кравата си, и тя усетила някакво подърпване за полата. Обърнала се, но никой. Продължила да работи, но тези подръпвания пак продължавали. Помислила си, че е Елена и затова скочила изведнъж, сякаш направо да изскочи на нея. Но пред нея е стояло точно такова същество с 3 очи, каквото била описала комшийката й. Зейнеп викнала оплашено и без да искала се разсипала млякото. Опитала се да го вдигне, но още като се наклонила, съществото изчезнало. Така в продължение на няколко дена, извънземното, както го кръстили хората от селото, продължило да се явява на различни старци. Една вечер хора от кръчмата, докато седели, видяли, че над гробището се извивала някаква странна светлина. Стояла така няколко минути и изведнъж изчезнала. Бай Крали отишъл сутринта на мястото и установил, че където била тая светлина, всичко било разкопано. Викнали поп да освети мястото, но като си тръгнал и всички се разотишли, а камбаната на старата църква започнала сама да бие. След седмица открили баба Елена на същата камбана, обесена. Нямало седи от насилие. След още няколко дни и Зейнеп се споминала близо до кравата си, тихо кротко. Общо взето всички, които видели съществото, се споминали, освен Крали, но той пък имал други премеждия. Една сутрин се събудил и започнал да говори на неразбираем език. Жена му сметнала, че се шегува или че е чалнат. А пък той си кълнял, че разбира абсолютно всичко и че това е езикът на извънземните. Демонстрирал как може да пее и дори превеждал Ботевата поезия на извънземен език. Хората го помислили за луд, а пък той самият писал на бан с идеята те да го изучават. Това ми напомня на едно предаване България търси талант. Там имаше един, който беше отишъл, доколкото си спомням, и твърдеше, че може да говори на извънземен език и да превежда точно Ботеви произведения. Та, ако намеря точно това предаване, точно този епизод, ще ви го оставя долу в коментарите. Екип от лекари го прегледали и хора, занимаващи се с различни езици, също го записали. Те обаче установили, че неговите думи нямали нищо общо познатите ни езици, а той имал напълно нов. Също така му направили експеримент, дали една и съща дума ще я каже по 2 различни начина в различни изречения. Той обаче сякаш наистина си знаел езика и превеждал буквално от някакъв извънземен език. Разбира се, всичко от това спира, докато парите не се изчерпат.
И също така учените смятали, че техните колеги ще ги помислят за луди и затова няма как да продължат. Но Кралип бил много настоятелен и продължил да се занимава с това. Изписал всичко, което знае в няколко тетрадки. Неговият син обаче му бил много ядосан от неговата упоритост и затова решил да му изхвърля тетрадките. Кралип спада в пълна изолация от неговите съселени и от роднините си. След време изгубва дарбата си да говори на този език, точно така, както и тя е дошла. И 1 година по-късно той умира. Обаче го заварват над тетрадката си, на която е нарисувано същество с 3 очи. За Бог обладан от духове се говори в Бургас. В началото на 90-те години бил построен блок, сравнително хубав и нов, в който са се случили около 10 мистериозни убийства. И оттам тръгват слуховете, че е обладан от духове. Убийствата започват с жена, която се самозаключва на терасата и в опита си да отиде на другата, тя пада от 9-тият етаж. Момченце пък загива, когато се опитва да вземе топката си от асансьорната шахта. Жена, която живее с 8 котки, също я намират удавена във ваната. Мистериозните убийства не спират до тук. Здравеняк при опита си да премести библиотеката си бил прегазен от нея. Млад студент пианист, пък заради несподелена любов, прерязва вените си. Също така инвалид от първият етаж се натровил с газ. Всички хора в блока спрели да си говорят и много се ослушвали, тъй като ги било страх. Необяснимите явления започват, когато от дома на старицата, която се отдавила във ваната, се чуват странни звуци, както и светлините сами биват пуснати. Майката на загиналото момче в шахтата също не издържа и умира. Общо взето от всички тези апартаменти, където са станали някакви инциденти, се случват странни паранормални явления. Синът на жената, която е паднала от 9-тият етаж, веднъж седмично идва да проветрява и полива цветята. И въпреки това, когато влезе вътре, мирише ужасно и цветята умират. Момчето обявява апартамента за продан, но заради лошата слава няма как това да се случи. Всички хора в блока го напускат поетапно. В крайна сметка, когато излезете на улицата и го видите, ще ви се стори като нормален блок. Пощальона разказва, че един ден отишъл в този вход да дава препоръчено писмо на един от живущите. Когато му отворили вратата, излезнал блед мъж, който приличал повече на призрак вместо на жив човек. Когато този така наречен жив човек му подал ръката си, пощальонът изтръпнал, тъй като тя била много студена. След като си дал пратката, човекът затворил вратата и пощальонът видял на вратата, че има некролог със същото име на получателя. Първоначално той си казал, че има някакво съвпадение, но накрая, след като си тръгнал, осъзнал, че това наистина е бил получателя. В едно малко селце до Пловдив, Караджово, някога живеел заможен владетел. За неговите безчестия се носили легенди, а за злия му нрав знаели дори хората от околните села. Никой не смеел да каже дума против него, каквото искал получавал, и така лека по лека заграбвал земеделска земя и оставял бедните да умрат от глад. Когато зимата дошла, бедните не издържали и се съюзили и нападнали турския чифлик. Заловили богаташа и го убили по особено жесток начин, като го разчекнали между 2 коня. Погребали останките му под една могила в селото. И от тогава се твърди, че щом нощта падне, неговия дух излиза и почва да се отмъщава. Неговите палачи не приближавали района на погребалната могила, защото един от тях дръзнал да го стори и бил смъртоносно ритнат от кон същата вечер. Според местните, това е неговото отмъщение. В същото време никой не смел да се засели в неговия чифлик. А след залез слънце, дълго никой не си помислял да излезе на Мегдана. Те си върнали прехраната, но завинаги загубили спокойствието си. Разказват, че в района на Баташкият язовир има една местност, която се нарича Глухите камъни. Наричат ги така поради специфичната подредба на скалите и полученият ефект. Ако човек се загледа точно в средата между тях, все едно попада в заешка дупка. Какъвто и шум да се произвежда отвън, той не се чува вътре, както и обратното. Един ден млада група от планинари решили да минат през тази местност, но били много изморени и тогава всички единодушно взели решението да преспат там. Все пак били много опитни и не един път ходили по такива места. Опънали палатките, били на 2 групи и на 2-те палатки също имало и фенери. Всичко вървяло по мед и масло, но вечерта изведнъж заваляло дъжд.
Първоначално всички много така странно се изгледали, тъй като били, както ви казах, опитни и били проверили прогнозата, а на нея не давало да вали. В крайна сметка ние на Мистериозни нощи, като ходим да снимаме, не един път не се случва прогнозата да ни дава да не вали, а в крайна сметка да вали. Така че аз до тук не виждам нищо мистериозно. Не след дълго единият от водачите чул шум от конски копита. Стреснал се и затова решил да събуди останалата част от групата. И те чули същото. Конете сякаш идвали към тях и били много. Десетки. Като чили водени от ездач или пълководец. Оплашили се много, тъй като веднага се сетили, че се намират глухите камъни, местност, в която ако се намирате вътре в камъните, както по-рано ви казах, не би трябвало да чувате нищо от външният свят. Когато излезнали от палатките, видяли, че има и конски подкови. Тъй като те са били направили лагерен огън, той целият е бил разрушен. От тогава никой не е замръквал на това място. Дори и местните ги е страх да ходят там. А ако се допитате до някой местен планинар, най-вероятно ще ви откаже. Или поне така се твърди. Също така, хората ги е страх да ходят и през деня, поне някой от тях. А ние сме явно достатъчно луди, защото планираме това място още от миналата година да отидем и да го разследваме цяла нощ с нашите паранормални уреди. Машинки, това беше епизодът, надяваме се да ви е харесал и тук е момента да ви кажа, ако случайно сте пропуснали епизодите от Мистериозни нощи, сезон 2 и 3 интернационално ниво, паранормално без значение, знаете къде може да ги видите. А и наскоро излезна епизодът за хижалудницата, там за първи път спахме в изоставена сграда и то не каква да е, а хижалудницата за Бога. Също така там изпробвахме за първи път на родна земя новите ни редки паранормални уреди, както и ви показахме нови методи за комуникация с отвъдното. И да не забравяйте да хвърлите едно око на епизодите от Англия за най-обладаната от духове болница и гора. Също така скоро очаквайте и трейлър на целият сезон 3, за да видите малко повече в детайли какви страховити приключения идват. Затова бързо да се абонирате за канала с камбанката. Чао и до нови срещи! Чао, чао!